Вие гледате Комбина. Тази седмица се навършиха 45 години от нелепата катастрофа, в която загиват двама от най-обичаните български футболисти. Казват, че на поклонението им се събират близо 500 000 човека. Половин, почти половин век след смъртта на Гунди и Котков, легендата за тях още е жива. Мария Йотова е при нас. Здравей, Мария, здравейте. С кого ни срещаш днес? С вдовицата на Георгия Спарухов Гунти, макар че тя не харесва да я нарича така. Каза, че това не е титла, просто тя била неговата съпруга. Имали са изключително кратък семейен живот. 8 години са били семейство, в смисъл били са омъжени, а преди това са били от деца заедно, от 15 години, 15 годишни. Гунди умира на 28. Съпругата му каза, че през цялото време водел детето си със себе си на лагери, непрекъснато, където е можел да го взима, го е взимал. И тя каза, че явно е усещал по някакъв начин, че има да прекара много малко време с него. Това е за тяхната лична семейна история. Това обаче, което повлиява на всички хора, които живеят в страната ни след смъртта, е това, че съвпада деня на смъртта на Гунди и Котков с деня на смъртта на трима руски космонавти, Съюз 11, полита, излита в космоса, но не се връща, и това е първата смърт в космоса до тогава. Церемонията по сбогуването с тримата космонавти съвпада дори часа и с сбогуването с Гунди и Котков. Церемонията се предава по БНТ, церемонията за космонавтите. За Гунди и Котков се събират сега според различни данни, според архивите 150 000 човека. Според всичко останало, което чета, 550 000 човека се събират на Герена, за да се сбогуват с страшно много хора, тези. Много, да, много са ги обичали. Наистина много са ги обичали. И това, което се случва тогава, е, че властта просто се стряска. Изплашва се, че ако тези хора могат неорганизирани от партията да се съберат за такова нещо, те могат да се съберат пак и просто да ги пометат. И сега искам да ви прочета един цитат от Тодор Живков, 3 дни след погребението, след поклонението. Той казва така: 150 хиляди души не са участвали в шествието. 150 хиляди души не са участвали в шествието при погребението на Георги Димитров. Такова поклонение не е имало. Оттам се е разгърнала манифестация. Защо се извърши погребението в часа, когато погребваха съветските космонавти? Защо трябваше да огорчават съветските хора? Няма да търпим да се издигат други кумири за нашата младеж и за народа, освен тези, които партията издига. Било е доста било интересно. Това казва много за времената, в които било е живял. Страшно. И това, което се случва след това на вдовицата, е, че просто тя имала един траур, контролиран от държавата. Какво точно се е случило? Тя не са и позволявали да носи черно. Да. Добре, да видим не вдовицата, а жената на Гунди. Съпругата. Да. Съпругата. За мен тези 45 години са като миг. Така бързо лети времето, че просто имам чувство, че всичко се е случило вчера. Времето не лекува, така ли? Не. Времето не лекува, просто времето ти дава възможност да свикнеш с болката. Не мога да кажа, че непрекъснато съм с неговия образ. Не, живота си е живот, разнообразие, грижи, развлечения и всичко друго. Но има моменти, в които просто те пробожда сърцето, като се сетиш. Има и нещо друго. Понякога си мисля, имало ли го е на този свят или го е нямало. Случвали ли се всички тези хубави неща с нас или не? Много е странно. Как се запознахте? Запознахме се на волейболната площадка. Аз започнах да тренирам волейбол и там го срещнах. На колко бяхте?
Ами, нагоре-долу на 15 години, когато сме се видяли за пръв път, обаче се хванахме за ръка, когато станахме на 16. Бях страшно влюбена и той беше влюбен. Разхождахме се много, приказвахме си много, обичахме се. Тъкмо навършихме 20 години и се оженихме. Оженихме се много изневиделица, поради които много хора решиха, че чакаме бебе. То обаче дойде 2 години след сватбата. Не беше това повода. Той беше ли звезда тогава вече? Когато се оженихме? Да. Ами, беше вече в националния отбор. Сега, това нещо, звездеенето, на мене ми е малко странно. Имаше ли звезди тогава? За мене те бяха страхотни. Много по-големи звезди от сегашните звезди. Но не се държаха звездомански, не се големееха и бяха много симпатични момчета. Славата как му понасяше? Харесваше ли му да е известен или не? Не. Не му харесваше. Той ми казваше, че когато излезе от вкъщи, все едно се качва на сцена. Защото всички го познаваха и го следят и по улици. А той беше отговорен човек. И това го притесняваше, защото знаеше, че нещо като пример. Обичаше ли да играе? Ами ще ви кажа сега какво ставаше, пък вие преценете дали обичал или не. Когато имаше матч в събота, в неделя играеше футбол с Махалата в училище Априлов или на редута на Поляната. Така че явно му е било страшно приятно. Много обичаше футбола. Защо беше толкова добър? Дар Божи. Дар Божи. Талант. За мене той беше гениален футболист. Господ го е надарил. Господ го беше надарил и с една прекрасна физика. И цялата тая комбинация между високо футболно майсторство и красота радваше хората. Защо го обичаха толкова много хората? Защото беше много земен, много човечен, много почтен в отношенията си с хората. Той уважаваше публиката, той уважаваше запалянковците. А това се усеща. Това се усеща и чувствата стават взаимни. Хората го наричаха президента. Той не си е харесал прякора, вярно ли е това? Никой вкъщи не му е казвал Гунди. Никой. Аз му казвах Георги, Андрей му казваше тате Гоги, майка му и баща му казваха Гоше, обаче Гунди никой не му е казвал в нашите семейства. А откъде се появи това Гунди? Той е от Слатинския редут. Там имаха къща, там е роден. Там е започнал по поляните да играе футбол. И големите момчета, не знам защо са му викали така. Той самия не знаеше защо. И това е останало. Гунди. Да. Има ли предложение да играе в Милан? Имаше предложение, имаше интерес към него от много големи клубове. С Милан беше директно предложение в Милано да остане, а аз също бях с него, да останем без паспорти. Нелегално? Да. Тогава не можеше да бъде продаден български футболист? Не. Те бяха правили официално запитване, на което им е било отказано. Така че те предложиха просто да останем така. А вие по какъв повод сте били там? За да гледам матч Левски-Милан, т.е. Милан-Левски. И какво, разкажете ми с тази среща? Ами нищо. Предложиха прекрасни условия, бяха ръководството на Милан. Предложиха му страхотни условия. Сумата беше 300 000 долара, което нищо не значи сега, но на времето си беше много голяма сума. Това беше за еднократна сума, за съгласие само. Там нататък подробности. Но мен ми беше интересно да чуя как го оценяват.
Затова не съм преговаряла, не сме и преговаряли, но исках да чуя всичко. Факта, че говориха за такива условия, значи, че са го ценили високо. Защо не се съгласи? Защото тук в България имахме семейства. И ако ние бяхме останали там без паспорт, включително и детето ни беше тук, мога да си представя какво щеше да се случи с семействата ни, с родителите ни и така нататък. Немислимо беше. Опасно беше. Той какво каза? Той каза, има една страна България, в нея има един отбор Левски, в него съм се родил, в него ще умра. Това го каза, аз настръхвам дори в момента, когато ги повтарям тези думи, защото си ги спомням толкова ясно и с това приключи разговора. Погледнаха го с голямо уважение. Съжалявал ли е някога за това си решение? Сега говорили сме колко е хубаво да играеш в голям отбор. Той ми е казал, много е лесно. Много е лесно и много е интересно да играеш в голям отбор с големи футболисти и прочие. Но само така сме го обсъждали. Никога не е ставало дума за евентуален... То нямаше възможност за трансфер тогава. За бягство? За бягство. Казах ви, защо не. Вие представяла ли сте си какво щеше да се случи, ако бяхте отишли там, ако той беше играч на Милан? Единственото, което съм си представяла е, че може би щеше да бъде жив. Което е най-важното за мен. Пък и не само за мен. Това съм си представяла. Че евентуално, ако бяхме останали, той нямаше да загине така идиотски. Какво си спомняте от деня, в който тръгна? Всичко беше нормално. Хубав слънчев ден. Заведахме детето на детска градина. Пихме кафе навън, както го правихме всяка сутрин. Той отиде на работа и аз отидах на работа. Той не знаеше, че ще трябва да пътува. Беше му съобщено на стадиона. Звънна ми по телефона. И така. Какво каза? Ще се опитам да не замина. След това ми се обади и каза, няма как. Трябва да отида, това е юбилеен матч, трябва да поддържаме добри връзки с другите отбори. Ако се забавя, то ще е, защото ще карам бавно. Попитаме дали да вземе Андрей със себе си. Аз му казах, както решиш. Чао, чао. Това е. Добре, че не го е взял. Добре. Връщате ли си този разговор отново и отново през годините? Всичко си връщам. Всичко си връщам. Всичко си връщам. Мисля си как целият ти живот е зависел от секунди, дори не от минути. Мислила съм си колко ужасно несправедливо е. Обаче то се случва с толкова много хора. Аз не намирам вина нито в колата, нито в моя мъж. Обстоятелствата са били такива просто. Движил се е по главен път. Прегражда му пътя камион с ремарке. И ето ти. Кой ви се обади? Да ви каже. Най-напред ми се обади баща ми да ме попита къде е Георги. Задавайки ми няколко въпроса, аз се притесних ужасно. Обадих се на един негов колега да ме вземе от работа. Той най-напред ми отказа. Аз казах, че тръгвам пеша към Дружество Левски. Той дойде и ме взе. И когато видях тълпата там, разбрах, че е станало нещо. Там имаше страшно много хора. Така че общо взето аз се досетих. Оттам нататък нямам спомени.
зрители, хората, тълпата, която е дошла да се сбогува? Знам, че имаше страшно много народ. А в ушите ми кънтат викове, на кого ни оставяш. Но всичко това е в някаква, мъгла. Гледала съм след това снимки и виждам, че тълпата е била огромна. Един милиционерски началник на София беше казал на баща ми обвинително, че сме възбудили 500 хиляди хора да дойдат на погребението, т.е. наша вина едва ли не. Знам, че са били страшно много хора. Знам, че е имало влакове от провинцията и автобуси. Обичаха го хората. Страшно го обичаха. Същия ден са загинали и трима космонавти. Не знам, той ми каза по телефона. Чули. Чули какъв ужас, трима космонавти загинали. Да. Вестниците обаче как отразиха? Ами, космонавтите на първа страница за Георги и Котков, на последна спортна страница си спомням работническо дело. Времето беше такова, системата беше такова. Ние бяхме като сателит на Великия Съветски съюз. Всичко, което ставаше там, беше по-важно от нещата, които стават тук у нас. Пък, че загинали двама футболисти, голяма работа. Имаше ли последици за вас от Естествено, това нещо? Естествено, че имаше последици, морални. Иначе физически не. Но това беше един морален натиск, ни забрани за канене на хора на панахиди, късане на некролози, даване на съвети в кавички на мен, как да се държа и какво и що. Какво искаха? Беше много неприятно. Ми някак си така тихо мълком да махна траура, въобще да не ме забелязват много хората, за да не ги възбуждам. С тая дума възбуждане много ми беше странна. Ей, такива неща, дребни. Махнахте ли черното? Не. Мен ми беше все едно, мен не ме беше страх тогава от нищо. Беше такъв ужасен шок, че ми беше абсолютно безразлично. Какво ще се случи с мене и прочие. Вярно ли е, че са редактирали текстовете на некролозите? Естествено, че тя ги по телефона на един полковник ли беше какъв, някакъв. В Софийско-градско ги четях по телефона и той казваше да, така може или не. Аз обикновено ги пишех с по две изречения. Но не трябваше да има дата и час, за да не се събират хора. Защо ги е било толкова страх? Просто са се оплашили от толкова много хора, които са отишли на едно място без да са организирани от партията. Толкова много хора, които страдат за някой непосочен от партията и правителството. За някого, защото страданието беше за двамата, за Георги и за Котков. Котков беше също много обаятелна личност, много читав човек, освен голям футболист. Това е положението. В едно време, когато страхът дебне зад всеки храст. Омъжихте ли се пак след това? Опитвала съм се да си оправя живота по нормален начин, но не се е получило. Някакси и явно такава ми е била Оресията. Този портрет. Говорите ли си с него? С този портрет понякога, когато Андрей беше малък и аз се притеснявах, ще се прибере ли на време и прочие, съм се карала с портрета. Какво му казвах? Казвала съм му, лесно ти е на тебе, дигна си чоколата и отиде на небето. А аз какво да правя тук? Моля те, помагай ми. Молила съм го за помощ. Сънувате ли го? Много рядко го сънувам. Мислила съм си какво би било, ако не се беше случила тази гадост. Оф. Това е. Сънувам го
Прошарен, с прошарена коса, не знам защо. Възрастен? Не възрастен, млад, обаче косата му прошар. Аз не мога да си го представя възрастен. Просто не мога да си го представя как би изглеждал на тази възраст, да кажем, на която съм аз. Щеше ли да е треньор? Неговата мечта беше много простичка. Той искаше да бъде учител по физкултура. Защо? Ами така, да бъде с дечурлига. Има едно интервю, което от време на време пускат телевизионно интервю, в което го питат как се вижда в бъдеще и той казва: аз учител по физкултура, жена ми е учителка по английски и така да преподаваме в едно училище. Мечтата му беше много простичка. Разкажете ни нещо за себе си и за семейството. Какво мога да ви разкажа? Аз съм студент трета година във ВИФ Георги Димитров. Моята съпруга също е студентка. Тя следва английска филология. Имаме син, който също обича много футбола, обича да играе на топка, който е на годинка и 9 месеца. Какви са вашите планове за бъдещето? Още е много рано да се каже какви са моите планове за бъдеще, но все пак имаме една мечта, заедно с моята съпруга, да станем преподаватели по аз по физкултура, а тя по английски в някакво поведение. Още е рано, може би ще стане и треньор, може би и специалист по футбол. Бъдещето ще покаже. Ще играя футбол докато мога, пък след той. Пазите ли нещо от него? Пазя много спомени. Чудесни спомени пазя. И се радвам, че ги имам тези спомени. Радвам се, че съм изживяла с него един живот, който е бил прекрасен. Гери Никол, една малка предизвикателна кралица. Европа в ремонт. Ангел Джамбаски от дома си. Миролюба Бенатова представя Игра с огъня. Разказът на Нестинар номер 1 в България. Магърдич Халваджан. От манежа до корица на Форбс.